Завой надясно до Завой надясно. 210 да видим какво ни зави. Айде. Айде. Какво ни захваща, готов. да. Чакай, Продарът. че. Гаранция има нещо там. От тук ме захваща 190. Това е Годалта, точно по курса за Годалта сте. Да. И то ме е захванало твърд захват. И е самолет, така ли? Да, хардлок ли? Ето го, едно на долу. F-18. Да, F-18 на появи се. 25. Angels. О, пус по мене. Добре, 3000. по мен няма Скоро имаш ли го? Заключил ли си? Не. Ето го. Давай, работи го. Фоксена. Не бе, човек, бе, сближавай, бе. Абе, сближава. Не, сега ще го прогониш. Трябваше да го гръмнете. Той работи с були. Да, прав си, но... Още е по мене това. Да. Въглен Чакай, че той не маневрира, май пеше ще го вземе. Ако не го взема... Бао. Браво. Турите по един-два флеера за всеки случай. Аз служих. Оп, нещо Боли, пак. виждаш ли го пеше? Отдолу ПВО ме грее.